Здравейте, тиктокери, последователи на Мама с чоколад. Днес в 101-я шоколад слагаме 100 лева. Във всеки 101 100 лева. Шансът да спечелите на 100 шоколада е 1 към 100. Но като си закупите 5 шоколада, шансът ви става 1 към 20. Това е Bueno. Бял шоколад с крем Bueno и кадаиф. Слагаме 100 лева и шансът си е 1 към 100. Затваряме ги херметически. Цялата ни дубайска серия, която ще я снимам следващия път, има по 100 лева във всеки шоколад. Те се запечатват и стават абсолютно неразличими от другите. Уникална красота. Тези шоколади могат да се закупят в нашия интернет магазин mamashopche.com, както физическият ни магазин в София, улица Граф Игнатиев 68. Също и в по-добрите магазини в България. Ето вече шоколадите са запечатани. Bueno с кадаиф. Доста вкусен. Ако не сте го пробвали, пробвайте. Така изглежда шоколада. Отпред имаме опътване, отзад опътване на кутията. Във всеки 100 шоколад 100 лева. Шанс е огромен. 1 към 100. Ако си закупите 5 шоколада, обаче е 1 към 20 вече шанс. Шоколадите от днес, 17 февруари, може да ги намерите в нашия интернет магазин mamashopche.com и на улица Граф Игнатиев 68 София. Вече на цена промоционална 200 грамовите 20 лева и 130 грамовите 15 лева. Купи и спечели. До нови срещи!